Здравейте с новото начало от Майнкрафт. Построй какво ти падне. Нека да е съборетина. Нека да е някаква хубава къща. Нека да е какво ли не е. Ай, но! Виждате камина. Всичко гори. Камъни, въглища, гурли. Виждате широк коридор. И да, аз се разкарвам по него. И имам честа да влеза тук. Тук е тясно като в гъс. Мириш. Излизам. Тук е малко вещица. Ето ги отварите. Ги магиите. Която тя слага тука. А сигурно от този шкаф държи мръсните си стари чершафи. Една секунда. Значи, продължаваме. Тук има магистри чародеи на Мерлин педала. Да. А тук, виждате, стаята на двамата мангала. Мангала Мондо и мангала Кондо. Цял ден правят корупция. Прибират се много късно. Извинете. Прибират се много късно вечер. И почти не ги виждам. Да. Тук си шкафчетата й. Сигурно държат наркотици, цигари и контрабандистки неща. Бъркаме! Пият турници! Какъв идея, бе. Какво там? Извинете. Но това не е всичко. Представяме ви Цвете Букуджия. Маса с Цвете Букуджия. Гледайте. Фърляте. Фърляте. Изчезва. Повтарям. Фърляте. Изчезва. Но това не е всичко. Още сме самото начало. Представяме ви най-луксозната атракция в нашия град. Дърво, което ще ни трябва за дървесина, от която ще направим тоалетна хартия, с която после ще си стрием големите газове. Но както и да е, показваме ви, пред вас ще се разкрие луксозния кенеф. Влизаме. Както винаги е тясно. Кенеф, кой искаш? Някакъв циган от края на лампите в кружката в тоалетната. Виждате! Топла пикня! Скоро изпикана. Къпем се в вана с пикня. И излиза. А тук виждате? Кенеф! Пред вас стои кенеф с автоматичен капак. Виждате кенеф с автоматичен капак. Виждате кенеф с автоматичен капак. Като пръднах, развалих климата. Навънка заваля. Епизоди, в които хумора ще бъде голям. Абонирайте се, за да ни следите онлайн. И знаете, ако ви хареса клипа, коментирайте го. И го харесайте. И ако имате някакви идеи за сгради, напишете ги в коментарите. Ние ще ги подобрим. Довиждане!